Здравейте, приятели! Аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и както виждате, лятото неусетно почти отмина. Идва времето на приготвянето на турши, лютеници и още много видове зимнини. Точно така е темата и на днешното видео. Ще ви покажа една страхотна рецепта за лютеница, която е доста по-опростена от към продукти в сравнение с тази, която ви бях представил миналата година и беше едро смляна. Днешната доста хора предполагам, че я знаят като олинеза, защото се приготвя само с домати, чушки, аз си слагам и малко чесън, малко бахар, малко черно перче. Тази рецепта взех от тефтера на баба Драга, която е бабата на моята жена. Тук в село Свидня и сега ще ви я покажа. Ако ви хареса, надявам се да си я приготвите и да оставите по един коментар отдолу под видеото. Започвам лютеницата като всяка друга с почистването на чушките от семките и дръжките. Те бяха и доста кални, така че трябва много хубаво да се измият. Според мен е по-лесно да се пекат, когато са вече почистени, защото в изпечено състояние да им махате семките и дръжките, поне за мен е доста голяма мъка. След като съм почистил всички чушки, които за тази доза са около 4 кг, преминавам към изпичането им. Както виждате, аз ги правя на печка на дърва на село. Ако нямате възможност да ги направите по този начин, може да ги изпечете и във фурната от дома. Имам такова видео, горе в дясно ще ви излезе линкче за него. Колкото по-добре почернеят чушките отвън, толкова по-лесно се белят в последствие, така че ги печете хубаво, иначе ще остане част от люспата по тях. Трябва да се задушат в кофа или турбичка с вестник, в зависимост от количествата ви. След като чушките са изпечени, съм ги оставил да се задушават. Мога да почистя и нарежа доматите, които в моят случай съм си купил консервни, защото са по-месести, а градинските си ги пазим за салата, защото са доста по-вкусни. Те са и по-воднисти, така че не са особено подходящи за лютеница. Но ако имате много градински домати, които няма да може да изядете, естествено, че може да ги използвате. Аз ще ги смеля на такава машинка, която отделя семките и люспите. Често казано е голяма мъка с нея. Ако знаех какво ме чака, нямаше да се захвана. Но така или иначе, приготвянето на лютеницата за мен е вид медитация и нямам кой знае каква бърза работа. Реших да продължа с машинката. Ако не я бях изцапал, най-вероятно щях да взема машинката ми за мелене на месо и след като смеля доматите за около 2 минути на нея, щях да ги мина през финна цедка. По този начин люспите и семките пак щяха да бъдат отделени, само че доста по-бързо, отколкото на ръка да се върти. След като съм смелил всички домати, минавам втори път това, което е останало реално като фира в чинията, за да изтискам каквото има и по него допълнително, пуска още около 200-300 грама. И слагам тавата с доматите директно на печката, за да може да започнат да се редуцират, т.е. да се изпари по-голямата част от водата им. Сипвам си студена биричка и преминаваме към най-тегавата част от правенето на лютеницата, поне за мен, беленето на чушките. Както споменах, в нашия случай не е кой знае колко голямо количество, само около 4 кг, но ако правите двойна или тройна доза, това си отнема доста време, затова е хубаво да си вземете и помощници. Вече обелените чушки смивам на месомелачка, като съм сложил най-малката приставка отпред. Доматките са редуцирали горе-долу на половина и сменям тавата с по-голяма, в която ще запържа чушките, към които добавям и олиото. Както вече споменахме, в тази лютеница няма да има пътладжани, моркови, лук и други зеленчуци, но пък чесънът не го пропускам, защото според мен прибавя много така приятен вкус и обогатява като цяло лютеницата. Така че стисквам 4-5 скилитки. Запържвам и него заедно с чушките за 2-3 минути, колкото да си освободят вкусовете и мога да добавя останалите съставки, които са сол, 5 грама бахар, 5 грама черен пипер, и разбира се, няма как да минем без оцет и захар в лютеницата. Варя лютеницата докато започне да се позгъстява, като характерно за тази рецепта е, че в края се добавя и малко нечисте за сгъстител, т.е. няма нужда да я изварявате докато започне да прави диря по дъното на тавата. Ако искате да пропуснете нечистето, може да доварите лютеницата до желаната гъстота, но аз пазвам рецептата дословно от бабиния тефтер. Нещето е размито между другото в малко хладка вода и след като го добавя, готвя още 4-5 минутки, като тук вече трябва да е при постоянно бъркане, за да не загори лютеницата по дъното на тавата.
И ако желаете да я направите по-финно смляна, може да използвате блендер кана или пък ръчен пасатор, но това е опционна стъпка, може да си я оставите и малко по-едра. Аз реших да я пасирам леко, след което вече мога да я напълня в подходящи измити бурканчета и да я стерилизирам. Стерилизирането става като подварите бурканите за 5 минути, които се засичат след завирането на водата. Махате, вадите от врялата вода и след като лютеницата се охлади, проверете капачките. Всички трябва да са хлътнали, да са направили вакуум. Ако някоя пука, сменете я и подварете наново тези буркани, които пукат, защото те няма да издържат повече от няколко дни и най-вероятно ще ви се развалят. Това е нещо много важно. И тук може да видите дъщеричката ми Анна Мария, която за първи път опитва лютеница през живота си. В първият момент не я одобри особено, но пък картофките винаги са приоритет. Между другото, правихме си домашен кетчуп. Рецептата за него може да намерите в моят инстаграм Готвене за начинаещи. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Ако е така, споделете го с приятели, за да могат те да си приготвят тази вкусна лютеница. Благодаря ви, че бяхте с мен. Очаквам ви отново следващия път.